И здравейте ви, Локсем, аз съм Game Channel и това е моята кандидатура за най-новия private сервер Meloncraft и да минаваме към кандидатурата. Това тук ми е конюшната. Виждате колко е модерно. Ето. Ето. Стилът е хубав. Така. И това е къщичката ми. Няма нищо интересно. Сега има едно малко телевизорче. И ето. Оп. И се затвори вратата на честа рума. Нека да отворим. Така, ето. Тук ми е честа рума. Тук са разни айтеми. Тук е enchanting тейбъла. Ето. Сега да ви покажа още няколко работи. Хоп, скрита врата. Така слеем до фермите. То има само една ферма. За малко им. Ето. Така. И опа, влязах в неда. Тък му ще ви покажа моста. Така. И това е моята станция. Наречена Voltec, защото така ми е никнейма. И Nether Fortress. Ето сега ще ви покажа моста. Мен лично много ми харесва. Ето, там се вижда и количката. Така не съм направил. Ето вижте количката. Така сега ви покажа Blaze фермата. Направих я набързо. Един приятел искаше да му покаже и как да я направят. И аз я направих. Peaceful. Така easy. Така... Нещо... Някакъв проблем има. Няма значение. Ето спалнаха са. Ето. И тук са събират и искам да ги убия, натискам ръчката и умират. И така взимам експито и Blaze сервера. Ето. Оп. И така. Да се върна в обикновения свят. Слях тук и аз не знам защо. Няма значение. Сега още една количка. Състезание. Ще колко пигмани, бабаити и наркомани там горе.
И това беше всичко в моята кандидатура за Мелон Крафта. Надявам се да ме приемеш и